Разликата между сега Дънди и тогава като държавни мини Челопеч няма сравнение. Тогава миньора беше всичко. Казвам се Володя Черкески. В 1977 година съм започнал да работя в предприятието. Не съм бил веднага миньор, но след 3 години, 80-та, си бях като истински миньор. Много съм горд за това, че съм потомствен миньор. Моя баща е дошъл 1972 година тук като миньор. И той е работил това, което аз съм го работил, и аз това, което той е работил. И му обяснявам какво нещо е в момента. Какви камиони 50 тона се движат долу. Всичко е локализирано, всичко, всеки знае къде е. И той вика така. Миньора преди беше всичко. При влизането на смяната взимаш си там оборудване, лампи и разни други работи, малко водичка, минаваме през едни шкафове, имахме тогава всички бригади отделно. И в този шкаф има така наречената щанга или бургия, тогава казахме. Бургията, която беше дълга 1,60 м. Всеки от нас, който ще работи с това нещо, взима 4 броя. Ние работехме на изработка 9 до 12 квадрата. А това нещо е над 25 квадрата в момента и повече. Това, което е било, аз и както да го описвам, трябва да го види човек, за да го разбере. Започна да се работи по едни изработки на клонни галерии, западна, източна. И Дънди започна да прави чудеса. Докараха много големи машини, докараха пробивни машини, големи по 4-5 метра, взривни сондажи се правят. Докараха сонди, които пробиват по 30, по 40 метра, взривни сондажи и вертикални. Най-много инвестираха и сега продължават да инвестират. Не знам дали го разбира всички хора, но най-много се инвестира в човека и безопасността на човек. Отгоре има едно помещение. Всичко това нещо се следи с камери. С камера се следи таблото, кой кога е излязъл от урамника. Ако има един човек, който не си е върнал тая работа, лампата, не се взривява. Това нещо има GPS, който го намират и веднага се разбира този човек къде е. И цялата тая работа се взривява от дистанция. Горе, готови сме, натискат копчето и взривява. И е сигурен, че тук няма да има никакви проблеми. А тогава опъваме едни инсталации, жици, кабели, с един индуктор гърмиме, той не ще да вдене, пускаме на тролеен проводник, гръмне, ти не си се покрил, ударната вълна в канавки, падаме. Има правила, които се спазват. Ти не можеш днеска да отидеш и дай си взема лампата и да влея в рудника. Няма такива работи. Сега в момента човека отива, качва се на една джипка, влиза долу, качва се на една машина, отива, включва си каквото му трябва, качва се горе, натиска, там вече машината е програмирана, говоря за тези пробивните машини, тя е програмирана по този паспорт да работи, тя си свършва работата, той само следи защо. Че Дънди инвестира. Инвестира в хора, инвестира в машини, инвестира в безопасност. Има млади момчета, които дойдоха, видяха, знаят какво да правят, останаха и направиха това, което е. А това, че златотърсач, намерих злато, имам златна съпруга.